Здравейте! Депутатите се захванаха с промените в изборния кодекс. Правната комисия в парламента реши хартиеното гласуване да бъде заменено с машинно на вота след местните избори през 2019 година. Отсрочка за въвеждане на новите касови апарати няма да има. Това обявиха от Националната агенция за приходите. Според данни на данъчните, около 70% от бизнеса вече е въвел новите изисквания. Дни на траур са обявени в Македония след жестоката автобусна катастрофа по пътя Тетово-Скопие, при която на 13 февруари са загинали 14 души. Тези и още новини може да четете на сайта на Информ.